Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Здравей съседе и продължаваме. Днес трябва да вземем последният манекен, който се намира ето там. Този път обаче чупих този прозорец, понеже предният ми изпрати в някакво друго измерение. Обаче, понеже направиха хелуински апдейт, който се казва... Хелло Бенди май беше. Но аз го махнах, понеже гледайте нещо. Така, идваме тук. Така. И какво имаме? Липсват ни две тортички. Какво да правя сега, като ми липсват тортичките? Ето ги бе. Изкарах си акъла. Така, сега ще ги вземем. Мале, те в... В другият апдейт не се виждаха, понеже на Hello Bendy всичко е жълто и... Нищо не виждах. Така, чай сега си взема тортичката. Бум! Еми, добре! Да отиваме и за последния манекен и да приключваме. Така. Взимаме пушката. Преди съседа ми беше тук. Изпънах се! Някак си оставя от тени кията там. Не ме виждаш, Рит. Газ нагоре, газ. Мале, започна се секшена още в началото. Стигаме хвърля. Нагоре. Така, да много хвана на време. Чайца. Точно! Уху! По-хубаво нямаше как да е. Така. Сега отново ще скача на тази кула, за да имам по-голяма засилка. И да мога да се завъртя предварително. Така, реално съм счупил най-десният прозорец, отваряме чадъра и... Така, ето го! Вижте го къде зяпа на прозореца. Така, оп, вътре съм. А това е грешката. Я, нещо моля хвърля там. Да видя дали ще отиде в друго измерение. Добре, не отивам натам. Ужас! Добре, това си замина. Алелуя! Чай, това направо ще се кача обаче на тераската. Не, всъщност, няма ли друг вход? Чайте да разгледаме. Така, от тук. Ей, разкари скотийке. От тук и падаме направо в партито. Той някъде тук. Чай сега да поставим последният манекен. Къде е той? Ето го. Бум! О! Добре, просто сложих едно столче и това се отвори. Толкова време се чудех какво да направя и то накрая само си падна. Ами добре, вече имаме пушката, имаме ачивмент. Сега е време да отидем и да вземем червеният ключ. Така. No guns. Така ли? Ами сега какво правим? Добре, това се заключи. Това е защото съм с оръжие ли какво? Тук вече имаме проблем. Сега като взех пушката, пък това се затвори. И прозорците са заковани. Ами е тази там ръчка. Добре, през това обаче не мога да ста... Добре, попаднах сега в двоен капан. Какво трябва да направя сега? Я да им тук какво има. Има вход. Но откъде е той? Добре. Сега малко трябва да се разчувъркаме. Реално,
Ако оставя пушката си ето тук. Дали това ще се оправи? Оу! Така, стана ми ясно. Мисля, че трябва да сложа нещо като барикада. Я да видим. Айде. Търчем ето така, слагаме това. О-оу. Чакайте, чакайте, съседа, съседа, съседа. Взимаме пушката, влизаме. Оу, не! Ами сега? Не знам, страх ме, ако я хвърля от тук. Я да видим дали ще се затвори. Да. То само с самото и хвърляне се затваря. Добре. Как да го направим тогава? Чакайте. Това ако го дръпна, какво ще стане? Я да видим. Сега моля да я вкарам. Не! А! Много мразя такива пъзели, бе! Чай сато пък бъгна. Стига, бе! Пушката отвън! Айде! Пусни ме! Ох, за бога! Ако ти пусна това да ти пусти ли? Не. Странно. Сега пък изобщо не ме пуска. Ами, как да се добера тогава до нас и стайчка? О, мога да чупя прозорци. Уху! Да помислим. Я да им горе това оправили се. Не! Ми то са ми багя с играта съвсем. Добре, някакви поникват по някой път, ама... това там и трябва. Всъщност не това там, де това там. Но... О, добре, пуснаме. Чакайте, разкари се капанче. Разкари се, не мога да го хвана той баг... А! Ох, най-накрая. Ей! То пак това е... не. Красота. Абе, дали тук няма да ми свърши работа... Оня ключ, дето взех. Я пръвам с та пантовка. Не, то пък нищо не прониква. Разбрах, че трябва да хвърля пушката в... Онова, което реално спира онзи магнит и онова, дето е като отвора на грамофона, оттам, като дръпна ръчката и то ще ми даде съответно пушката. Не фак. Така, разбрах какво трябва да направя. О-оу, съседа, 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 идва обаче. Така, реално, онова нещо, дето е с ръчката, е като порталче. Знаете откъде се спира онзи магнит? Не! Как ме бутна тъпо. Там, дето се спира онзи магнит, реално е мястото, откъдето трябва да си вкарам пушката. И след това да си я дръпна с ръчката от тук и да си я взема. Спънах се. Не, край, спипаме. Ритай, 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 ритай. Добре, дай са по стълбите, давай са по стълбите, давай са по стълбите. Газ, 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 газ. Дали идва след мен? Нямам идея. Идваше бе, брат. Добре, няма го. Така един и че скоро... Не, какво стана, бе? Скоро няма да го има този съсед, защото вече сме пред приключване. Опа. След което ще чакаме друг апдейт, който да докара нови интересни неща в играта, понеже със следващият епизод ще приключим и повече съсед, че няма да има за някакъв период от време. Не знам кога ще пуснат нещо ново. В момента сме на бета тройката, така че ще чакаме четворка или нещо друго. Пък когато пусна цялата игра, ако не правят Hello Neighbor 2 или нещо подобно, реално няма да има какво да се прави.
Хух, така ето, че сме горе. Сега това, което трябва да направим, да отворим това. Добре, то е отворено. И защо това за Бог работи? Интересно, това не трябва да работи. Така, чайте са. Да не ме перне по главата. Да взема някакъв предмет. Чрез който да го спра. Опа, чайте, че шак да умра тук сигурно. Ще взема ето това. Това реално е семето за... Опа. Добре, айде да не е това, ще взема това. Абе, така един част... Това няма да го ползвам. Няма да разгадам играта чак толкова много. Така, сега е важно да не ме перне. Ху, добре. Са, ще успея ли с тази щайга да го спра? Добре, блокирахме го. Сега пускаме пушката вътре и отиваме да си я вземем. Тъй, скачам от тук. Това къде трябва да се пада точно? Добре, аз не знам. Просто ето тук скачам. Скачам насам. Тук бил ли съм изобщо? Кое е това място? Това е това място, окей. Така. Сега от тук натам. О, съседа! Здрасти, брат. Абе, знаете ли, че аз съм могъл и от тук да се качвам? А че те вас от тук се качвам? А не, аз през прозорите се качвам. От там до тук скачвам. Така, това да се разкара, че не мога да скачам и нищо от него. Ето така. И след това наобратно. О-оу. Проблем! Сега ще ме спипа сигурно. Да не ме видя. Добре, мисля, че не ме. Супер. Еми, да си вземем оръжието. Ето го. Сега... вече съм вътре, дори щайката ми хвърли. Как мога си натисна бутона? О-оу. Аз и бутона не мога си натисна. Леле мале. Ужас. Е, добре де. Как е възможно тогава да го натиснем този бутон? На мен равно това не ми трябва, де. На мен ми трябва и това. Чеца. Стой. Аха. О, съседа ми е тук. И... вуаля. Взехме ключът към финалната стая. Реално оттам, какво си взимахме? Оттам си взимахме дабл джъмпа и след като вземем дабл джъмпа ще можем да превъртим играта. Така... сега, искам само да ви покажа откъде, ако не знаете, се стига до тази финална стая. Опа, така, Fail of the Week. Ето сега ще ви покажа, само да се кача. О-оу, той е... Добре, как не умря, ми е много чудно. Какво? Върна се горе? Леле, тая игра багя се тотално. Не, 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 нещо ме спира, нещо ме спира. Ужас, ужас. Тук всичко се гличва по толкова брутален начин, че... Добре, нали веднъж горитах вече? Колко пъти трябва да горитам? Тази щайга пак ще ме бъгне, нали? Да, да, много ясно ще ме хване. Добре, не ме хвана, но... О, все тая! Е, сега ще ви покажа отвън. Ако някой не знае... Ай, не, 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 не. Така... Ами, финалната стая е ето в този бункер. Реално там скачаме там
и с този червеничкият ключ отваряме стаята, минаваме Nightmare Room-а и след като минем Nightmare Room-а, след това вече имаме Double Jump и след като вземем Double Jump-а, може да преминем и към финалният босс. Но всичко това ще се случи в следващият финален епизод, който ще бъде доста по-дълъг от този. Надявам се път да ви е харесал, ако е така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и боли, че гляхте. Бай-бай!